Ти самия си си сътрудничал с редица музиканти зад граница и в рамките на България. Последно говорихме за песните, които си записвал с Ед Кънингхъм. Сега обаче си партнираш с Надя Стефано. Как се роди този ваш музикален и литературен диалог и какво произхожда от него? Надя Стефано лично ме потърси и имаше една молба към мен, която в началото включваше създаването на една песен, която е втората в албума, под наименование Who am I, нали, кой съм аз. И когато ми предложи текста, аз си отговорих очудено, ама това е бял стих. И тя каза, бял стих не се ли пее. И аз тогава се замислих, заради предизвикателството, нали пък наистина бял стих може ли, не може ли да се пее, защото първоначалната ми идея беше за рецитал, не дори за пеене. И когато успях да чуя мелодията, ритъма в този текст, сякаш се отприщи някакъв бент, някаква лавина от идеи. Потърсих други нейни текстове, тя ми предложи други текстове и неусетно се стигна до албум, да отворя скоба, до два албума, просто втория е готов, но не още показан на публиката, в които се оказа, че се преплитат много различни влияния. Иначе с Надя се познаваме от много по-рано, още от сайтовете Бунтарите и Литературни бесилки. И някак тогава не бяхме стигали до сътрудничество. Аз пропуснах да кажа в началото, че с нея всъщност не сме се виждали никога, тъй като тя живее в Отава, Канада, аз в България. Дори по телефон не сме се чували, единствено онлайн. Като сега в крак с модата, последната ни комуникация по албума беше изцяло по Фейсбук. Ето, че и по Фейсбук може да стане нещо сериозно. Няколко различни стила май можем да открием в парчетата, които си направил с Надя Стефано. От хип-хоп през трип-хоп и май до нюейв стигате. Какво ви кара да сте толкова разнообразни? Ами пак допираме до текстовете. Сякаш самият текст си иска определения стил. Дори започвайки да работя върху дадена песен или даден рецитал, аз не знам на къде ще му отведе. Експериментирам, докато намеря това, което ми се струва най-точно за предаване на посланието на думите. Като пак казвам, в началото на всяко едно е бил текста. Не е имало готова музика, която да се напълни с думи. Обратно, музиката е правена по текстовете. Дори има един забележителен момент в албума. Това е парчето ли, рецитал или трак, или как да го кръсна Надежда за утре. Той е буквално взет от наш разговор, от наш чат, смисъл не е писан текст специално за него, просто копнах чата и се опитвах да го изпея. И се получи. Не със всеки чат се получава, но така може да видите как разсъждава, как мисли тя в това отношение. Що се отнася до стиловете, отдавна света е разностилен, какви ли не комбинации са се появявали. Като по-особеното тук, на което мога да обърна внимание, че сега технологиите позволяват човек да прави определени стилове, без да изисква намесата на гост музикант или на други. И хип-хоп, трип-хоп, ембиент, това са стилове, които позволяват да работиш сам, стига да имаш хубава звукова карта и идеи. В голяма част от нещата съм използвал свободни лупове или съм ги свирил, ако техниката е позната на някои хора, с клавиатурата на компютъра си, не с клавиши. И това е възможно. Пак казвам, до съответния стил се стига чак когато човек вникне в посланието на текста. Това е първостепенното, първото. По този начин на конструиране в началото с текст и след него музика, може би се връщаме и към един библейски текст. В началото беше словото. Да, аз го казах няколко пъти, докато комуникирахме с нея, че в началото беше словото, абсолютно. Сбъдна се точно по писанието. Но словото е силно, има какво да се чуе и да се каже. А с кой още си сътрудничиш в момента и кои са другите ти актуални музикални проекти, които предвиждаш? Да, ми съвсем наскоро завърших една песен, къде не става дума за албума, само за сингъл, с Валентино Коко, който е продуцент от Италия. Той пък много си търсеше някой, който да му напише текст на английски и по възможност да му запише вокали върху готова музика. Там пък беше опакото сътрудничество. В смисъл, музиката вече има. А един вид направи конкурс за тексти, който му хване ухото. Като думички, като начин на изказване, там беше хип-хоп. Мисля, искаше да рапирам. И завършихме го, направихме го, той го издаде там, сложил всички фичеринги, нали, които се изискват.
И ми направи впечатление, че явно в съвременната, да наречем, underground сцена, сякаш има някакъв недостиг точно на текстове, на интересни послания. Защото хората, които правят музика, сигурно са повече от хората, които слушат. Обаче липсва посланието, липсва гледната точка, липсва желанието нещо ново да се каже. Това ни насочва и към един разговор за мястото и за случващото се с литературата, но ще го оставим за някое друго издание на Без рамки и да те попитам в края на този разговор, защо продължаваш да предпочиташ да споделяш музиката си безплатно? Ами защото пак става дума за съвременност, значи много смело е човек да си мисли, че може да печели от музика по стария начин. В смисъл издава албуми и някой си ги купува. Това е безвъзвратно от минало. Няма такъв вариант. Даже и големите го усещат и го знаят. Но това е единствения начин пък да се сподели и да достигне до повече хора. Защото няма такъв творец, който да излъже и да каже, аз го правя заради самото правене. Просто начините са малко по-различни вече. Ако в миналото да се копира една грамофонна плоча е било подвиг, сега да се изтегли MP3-ката не е никакъв проблем. А като казах MP3-ка, като разговаряхме така с приятели около този албум, някой ме насочи към някогашния раздел в сайта Бунтарите MP3 поезия, какъв имаше тогава, и каза, ама вие точно това сте направили. Поезия под формата на звуков файл. Там не е задължително да е MP3, може да е и някакъв друг. Но аз се замислих дали пък това не е бъдещето на поезията. Защото не вярвам на тия приказки, дето мишката изяла книжката, но възможно книжката вече да е в друга форма. Е, отдавна има музикални книги, какво пък може и да вървим към такъв формат? Да, защото така стига, както се шегуваха младите хора, до всеки телефон. Поезия до всеки телефон. Но щом има конкурси за SMS, поезия или там какво беше, аз не виждам нищо ненормално в това. Къде могат да чуят вече излезлият албум с Надя Стефано? Ами на платформата Bandcamp, shmz.bandcamp.com. И отново да подчертаем, достъпът до нея е безплатен. Да, достъпът до нея е безплатен.